Здравейте хора, днес ще говоря за това как реагира дете, когато не знае, че е ваканция и стане рано сутрин. То прави нещо такова. Колко е часът? Мамо, колко е часът? Какво ми правиш толкова? Рано стана, бе, момче. Ваканция сте. Не разбра ли това? Да, верно! Yes, мамка му! Вакансия сме! Yes! Да, хора, нещо такова се получава, когато поне аз разбера, че съм ваканция и така. Ако клипчето ви е харесало, там, лайк, subscribe, share, знаете, и котката ми нещо отзад прави и така. Добре хора, това от мен. Чао!